20-годишната румънка Кристина Мито спечели турнира за Купата на Алианс, който завърши днес на кортовете на Тенис клуб Левски. Тя победи с 2-1 сета канадката Шарон Фишман на финала, а той продължи 2 дни с 4 прекъсвания поради проливния дъжд. Румънката спечели първия сет в късния следобед в неделя, а в понеделник загуби втория с 3-6, за да се наложи в контрасета със същия резултат. Това е 7-я спечелен финал на Мито, която е играла досега в 12 финала. 2012 година е най-силната в нейната кариера досега, с 5 успеха в турнири на ITF веригата. Започнала на Алианс 2012 като номер 5 в основната схема, тя е 210-та в световната ранглиста. В София тя спечели още 50 точки и от понеделник ще се нареди сред първите 200 тенисистки в света. На четвъртфиналите тя победи поставената под номер 1 в схемата Бигел Цимер от Украина, която пък е 170-та в световната ранглиста. Победи е с 6-1-7-5. Половин час след победата и над Фишман, Мито замина с такси за Белград, откъдето с самолет ще лети за Подгорица, столицата на Черна гора. Там тя ще участва в турнир с награден фонд $100 000. Чуйте какво казва в видеоинтервюто победителката. Was it hard for you this game today? Actually, yes, I don't like these soft courts at all. Fast are much better for me, but what can we do, you know? We have to leave now, we were in rush. Didn't play yesterday because of the rain. I mean, we played, but the rain stopped us twice, but it's a bit, it's not nice, you know, to replay the match the next day. It's a bit hard. What does it mean for you, this award? It means I defend my points from last year from 100,000, and I will not drop in ranking. I go to Podgorica, it's 150,000 there in Montenegro. Do you know we have a tournament in Dobrich also, which is not far from Romania? Yeah, I know, it's 25, I played it last year, but my schedule is to play bigger tournaments, and that's why I chose. Do you think Allianz will be in your schedule for the next year? Because you have won today. Actually, I don't know. If you make 100,000, I promise I will come. I don't know. Depends what my rank is at that moment. Thank you very much. Thank you.